Благодаря. Тържествено обещавам, да не ви карам да тичате, да не ви карам да пеете. Просто ще ви помоля внимателно да погледнете тази картина. Искам да ви обърнете внимание, защото тя показва нещо, което ако трябва да се обясни в реч или ако трябва да се обясни в текст, ще ни трябват много часове. Тя е нарисувана през 1933 година от художника Трюне Магрит и забележете, носи името «Човешката ситуация». Тази картина показва по един брилянтен начин едно качество, което е присъщо на човешката природа и от което измъкване няма. И това качество е стремежът, желанието, необходимостта на човек да подражава на реалността, да я копира и да създава образи на тази реалност. От пещерните хора и техните рисунки там до ден днешен, ние сме обречени по силата на своята природа да създаваме копия на реалността, копия на копията, копия на копията на копията, и така, в крайна сметка, създавайки едни други реалности, виртуални реалности, ние неизбежно се радваме на тях, но и неизбежно губиме нещо много важно. И това важно нещо е чувството за реалност. Рене Магрит в тази великолепна картина показва колко е трудно понякога да направим разлика между реалността, която просто е по някакъв начин извън нас, и реалността, която ние създаваме като копие на нея. Ако през 1933 година това копие най-добре се репрезентира от една картина, днес положението е така. Всъщност, това, което се маркира в днешно време като загуба на реалност, е свързано с все по-голямото изграждане, все доброто изграждане на нещо, което наричаме най-общо виртуална реалност. Нещо, което стига до нас опосредствено чрез монитор или чрез екран. Тъй като това, за което ще говоря днес, то е проблемно, голям проблем, проистичащ от човешката природа, но то е личен проблем. Въпросът ми към мен самия във връзка с този проблем беше: какво време прекарвам аз, прекарва всеки един от нас пред монитор в тази виртуална реалност? Естествено, това беше проблем за презентация в TED. Там всички обичат статистиката. Заех се и аз да търся статистики. Провалих се с гръм и трясък, но така или иначе намерих някои. Те са най-достъпни по отношение на населението в Съединените щати. По отношение на което разбрах, По отношение на което разбрах, че в Америка средният американец прекарва в интернет средно по 2 часа. В интернет около 4 часа. Когато споделих това с мои студенти и приятели, те казаха: чакай бе, как 2 часа? Ти луд ли си? По цял ден сме в интернет. Какви 2 часа? Така или иначе, направих си труда да седна с молив и лист хартия, за да видя какво се състои моето ежедневие. Някакъв такъв часовник си направих, за да премеря времето. И стигнах до странни резултати. Приемаме, че работим по 8 часа на ден. Нали така? Служим на своя работодател. Приемаме, че спим, че пътуваме, че се храним, че известно време стоим в туалетната, няма как. Още не бях започнал да изпълнявам най-важното, когато изведнъж зацепих, че денонощието от 25 часа. А не бях започнал да изброявам най-важното. Като общуване с реални хора. Ето това е общуване с реални хора. Здравейте, приятно ми е. Какво прави от нас техниката? Може ли оператор? Най-важното. Живото общуване, любовта с реални хора и
това, което бихме могли да наречем размисъл. Размисъл върху живота, Вселената и всичко останало, който размисъл, можем да кажем, че е времето, което всеки прекарва сам със себе си. Най-интимната част от деня. Кога се случваха тези неща? Не е ясно. Тук, разбира се, веднага ще излезе някой умник, който ще каже, абе, Ясене, ти си се тотално объркал. Очевидно е, че тези неща не се случват по-отделно, те се припокриват, нали? Едното се застъпва с другото, може ли да върнем на табличката? Което аз трябва да приема? Да, тези неща се застъпват, но нали, трябва да приема, защото ако не го приема, ще трябва да защитавам абсурдната теза, че денонощието е повече от 24 часа. Но приемането води до известни неудобства. Неудобство от рода на следното. Вероятно мога да приема, че докато цъкам в профилите в някоя социална мрежа или гледам видео в реално време в интернет или чета някоя и друга информационна агенция или просто пиша имейл или гледам порно, мога да приема, че през това време и работя, нали? Но със същия успех бих могъл да приема, че работя и по време на сън, нали така? Бих могъл да приема, че общувам с разни хора, докато съм задръстване в София, вероятно в трафика отварям прозореца на колата и говоря с колегата отляво. Говоря също с пътника от съседната седалка в рейса и това мога да приема. Мога да приема, че съм сам със себе си и мисля върху смисъла на живота, докато съм в тоалетната, защото тогава всъщност съм сам със себе си. Приемам тези неща, но очевидно изпъква едно неудобство. Очевидно е, че тези важни неща, за които не ми остана време в началото, са заместени от нещо друго или ги вършиме по някакъв друг начин. Ето кой е той? Този. Стоп! Реалното общуване с хора. Реалното общуване с хора вече не е така. Ето така. Ето там има един лаптоп. Виждате ли? Вътре са. Вътре са. Тя е вътре. Само във Фейсбук сме 500 милиарда. Сме, казвам, защото и аз съм там. Общуването вече не е с хора, а с профили. Аз не искам да подценявам вашата интелигентност и да започна да ви обяснявам, че профилите не са хора. Профилите са някакви изкуствени образования на нещо, което хората им се иска да бъдат, но най-често не са. Там очевидно отива част от моето желание и от моята потребност да общувам. Моята потребност да обичам и да правя секс отива в друго място. Не съм само аз. Не съм само аз. Не съм само аз. Табличката може ли? Другата. Другата. Напред, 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 напред. Тука сме. Тука сме. Естествено, дойде време за статистика. Да видя защо всъщност тук ставаше въпрос за секс. Защо хората всъщност вече не правят толкова секс? Самия аз. Нали? Може би за мен има друго обяснение, защото съм женен и с две деца, но така или иначе сексът е проблем. Сексът е проблем. Извадих една статистика и се оказа страхотно. Само в Съединените щати на всеки 39 минути се произвежда по един порнофилм. Виждате, цифрите говорят сами за себе си, макар че те нищо не обясняват. Представете си в глобален план какво е количеството на порноматериала и на хората, които го споделят. Значи по някакъв начин онова живо общуване, наречено любов, отива пак през монитора и се превръща в нещо друго. Превръща се в порно. Какво се случва с... От тук сме само напред вече. Какво се случва с желанието да си обясняваме реалността? Искам да ви върна към една прочута фраза. По времето на тоталитаризма тя беше по-прочута, по простата причина, че Маркс беше по-популярен. Но в средата на 19 век той казва, че религията е опиум за народите. Това, което искам да кажа е, че ако Маркс беше жив днес, никога не би му хрумнало да каже подобно нещо, по простата причина, че опиумът за народите е достъпен като опиум за народите във всяки един квартален магазин и във всяка една квартална аптека.
Проблемът с модерното чувство за реалност и нежеланието на човек да остане със себе си, която потребност е изконно човешка потребност, не може да се отървем от нея, опитваме се обаче да я заглушим с разни средства. Опиум, казано най-общо. Това, което ми направи впечатление чисто статистически е, че пак в Съединените щати количеството антидепресанти, този вид лекарства, са по-купувани, по-употребявани, по-необходими, нека да го кажем, от препаратите против високо кръвно налягане. Това е масова наркомания. Масова наркомания. И ако тя е приоритет или тя е предпочитан начин за избягване от реалността от жените, мъжете, поне в България, прибягват до спиртни напитки, до тежък алкохол, който в България има своето най-масово измерение в така наречената домашнярка, парцуца, ракия. Никой не може да ви каже колко точно се употребява и колко се произвежда, защото това е в сферата на абсолютно сенчестата икономика, но всички със сигурност знаеме много, много, изключително много. Като резултатът от това е изтръпване, загуба, тотална загуба на чувството за реалност. Е, с извинения към Маркс, пред антидепресанти и отровна домашна ракия предпочитам религията. Категорично. И така, какво излиза? Какво излиза? През моят 25 часов ден и вашият, тук сте, да не говорим за тези, които ме гледат сега през интернет. Вътре сте отвсякъде. През този 25 часов ден не ми е ясно къде е живото общуване. В някакви междинни такива положения, докато работя, докато съм в интернет, докато пътувам, докато съм в туалетната, явно намирам някакво време да общувам реално с хора, но като че ли това не е достатъчно. Не е ясно какво става с любовта и частично с секса. Все по-малко за сметка на образи. Не е ясно какво става с моята рефлексия, моето време, когато съм сам със себе си и мисля за това какво в действителност представляват нещата. Как стоят нещата всъщност. Кога чета книги, хем съм преподавател по философия. Странна работа. Сега, доколкото всичките тези проблеми са тежки, аз не се опитвам да ги тривиализирам, мисля, че всеки един от вас, ако се замисли, ще види, че това е тежък проблем. Аз държа, че поне 10% от хората в тази зала са с някаква форма на интернет зависимост. Сигурен съм в това. И съм сигурен за 90% от тези, които ме гледат в интернет. Има ли решение на този проблем? Окончателно няма. Той проистича от човешката природа. Виждаме го. Магрид го е хванал през 33-та година. Гърците са го хванали още преди повече от 2500. Има обаче един мехлем. Има едно временно решение, което не решава проблема изцяло, но помага. И това, госпожи и господа, е виното! Виното! Естествено, веднага ще се появи същият умен човек от залата и ще каже, чакай сега, чакай малко. Сега говори за тези наркомани, които пият домашна ракия. Каква е разликата? И ракия, и вино, все е алкохол, все е по някакъв начин те отдръпва от реалността. Разликата е голяма. Виното е естествен продукт, в него няма спирт, макар да има алкохол. Резултатът от пиенето на вино, като казвам пиене на вино, нямам предвид да изпиете на екс половин бутилка, имам предвид да пиете вино културно, така както се пие вино във Франция, например. Резултатът е опиянение. Опиянението е нещо, което настъпва бавно, нещо, което ви отдръпва, забележете, не ви лишава от реалност. То ви отдръпва от реалността, дистанцира ви от нея и ви позволява да мислите върху нея по нов начин. Позволява ви дистанция, която е необходима за всяка рефлексия, за всяко мислене. Значи, при виното имате опиянение, нямате изтръпване. Загубата на реалността не стои при пиенето на вино, така както при пиенето на домашна ракия, когато след 3 чаши, 100 грамки, сте на земята. Обикновено за около половин час. Другото, което отличава виното от алкохола, от високият алкохол, спиртен, е, че той е полезен продукт.
В началото на 90-те години има едно изключително популярно предаване, пак в Съединените щати, наречено 60 минути, нещо като нашата панорама, но много по-популярно, много по-хубаво. От екрана на което предаване един французин излиза и представя следният парадокс. Французите ядат в пъти повече мазни, отвратителни храни от американците. Французите не страдат от мания за здравословен начин на живот. Французите пият много вино. И въпреки това, заболеваемостта от сърдечно-съдови заболявания във Франция е в пъти по-ниска, отколкото в Съединените щати, където, знаете, бягат, ядат зрънчо и изобщо се държат здравословно. Причината за този парадокс французи смятат, че е виното. Изключително послание, което в рамките на следващата година след това предаване изстрелва продажбите на вино в Америка до небето. Нарастват с 50% и всъщност тогава започва истинският бум на винената индустрия в Калифорния. Така или иначе, виното е полезен продукт. Знае се от античността. Където липсва вино, липсва всичко, включително и здраве. Виното е нещо, което ви дава повод да общувате. Не мога да си представя някой, който да пие вино с монитор. Няма как. Значи виното ви вкарва в ситуация, в която вие необходимо трябва да го споделите и споделяйки тази напитка, вие общувате с другия. И това общуване, свързано и съчетано с едно дистанциране от реалността, може да даде прекрасни резултати. Не на последно място. Знаеме и нещо друго. Виното, тъй като все пак има някакъв алкохол в него, прави така, че някои задръжки да отпаднат. Ако, примерно, когато съм трезвен, ми е трудно да си представя, че ще мога да заговоря ректора на университета и да му кажа как си, какво правиш, какво става напоследък. Вероятно след 2-3 чаши вино тази задръжка ще отпадне и ние ще можем да си поговорим всъщност как е и какво става напоследък. Нали? Така, без вино няма как да се получи. Другото, което е важно, е, че ако и двамата споделяме това питие, вероятно, когато той започне да ми отговаря, няма да ме лъже. Защо? Защото виното ни кара да бъдем безотговорни към някакви стратегически наши цели и да говорим това, което мислим. Виното е една от най-старите дроги на истината. И не на последно място. Най-вероятно, когато пием вино с някой, който потенциално представлява обект на нашето желание, тъй като виното е афродизиак, много е вероятно, не е задължително, разбира се, след това да правим секс. Секс. Ако може да не е с ректор. Тази напитка в съчетание с дистанцията от реалността, в съчетание с широкото общуване, превръща сексът в общуване. Препоръчвам ви го горещо. Тази презентация би трябвало да завърши с на здраве. Благодаря.